Нови 50 работни места ще бъдат обявени от 10 юни за спешния център в София. Това отменя предното решение на Министерството на здравеопазването, според което липсващите кадри в столицата трябваше да бъдат заменени с такива от регионалните центрове. Според началника на Центъра за спешна медицинска помощ в Стара Загора, доктор Чавдар Попов, решението е нелогично. Ние нямаме пари да дадем на служителите, които са нормално работещи в тези структури, да им се даде и да им се оправи работната заплата, а ще дадем на външни лица, които те първа ще дойдат, ще се сблъскват с проблематиката на спешната помощ и ще им се плаща по 150%. Това паническа реакция ли от страна на Министерството? Аз мисля, че е паническа реакция. Въпреки че от Министерството на здравеопазването отмениха заповедта си за командироване на екипи от страната към София, напрежението в Центъра за спешна медицинска помощ в Стара Загора остава. Остава настроението и желанията при необходимост и при нежелание на Министерството на здравеопазването да се решат проблемите в спешната медицина. Даже няма да подаваме, така го декларирахме и в нашите искания, няма да е обща оставка, а ще бъде всеки индивидуални подаване на оставки и по-точно за прекратяване на трудовите отношения с структурата. В момента в Стара Загора липсват 14 лекари по щат, а от началото на годината са напуснали 7 доктори и са назначени двама, от които един на половин щат. Единствения вариант спешната помощ да не загине напълно е да се увеличат заплатите на хората, смята доктор Чавдар Попов. Няма ли дълготрайна политика, целенасочена към спешната медицина? Няма да се получи. 5 екипа от полекар, сестра и шофьор обслужват спешните случаи в община Стара Загора. Линейките са достатъчно, хората не достигат. Случаите, които се обслужват на месец, са около 5000. Сигналите, които приемат диспетчерите за цялата област Стара Загора, са над 15 000.